До мен са футболистите от тима на туристите, които спечелиха първия си матч. Първо, защо туристите? Защо така решихте? Това е от много години насам. Отбора ни се казва турист, но го бяха объркали леко. За това сме туристите, но от много години. Защото сме туристи, общо взето. Играеме за удоволствие. В общи линии играем от 15-20 години заедно и това е като нарицателно на нашия отбор, затова туристите. Докъде искате да стигнете? Какви са вашите възможности? Как ги преценявате? Искаме да стигнем до края, разбира се. Затова сме тук, но... Защото казахте туристи. Туристи, но в добрия смисъл на думата. Можещи туристи. Да стигнем до края пък. Имаме традиции в тия турнири, така че не се притесняваме от такива мачове. По-скоро момчета срещу нас са по-млади и неопитни и затова загубиха, иначе има хляб и в тях. Пиете ли Ариана? Пиеме от време да пиеме. Бира секва пиеме, но Ариана пиеме. Пиеме Ариана, да. Успех!